Здравейте, приятели! Аз съм Крисофаев и днес ще направим анбоксинг на новия Elgato Camlink 4K. С този продукт вие ще може да превърнете вашата любителска камера или професионален DSLR апарат в уеб камера, с която може да достигнете до 60 кадра в секунда на 1080 резолюция или до 30 кадра в секунда на 4K. Така, нека видим какво има в кутията. В кутията ще откриете още една кутия с красив и изчистен дизайн. Отпред имаме логото на Elgato, а отзад имаме правна информация, която никой не чете. Отваряме капака и вътре виждаме самия Camlink, който изглежда като флашка, но има HDMI изход. Също така имаме и един къс USB удължител, стикер с логото на Elgato и една книжка с, цитирам, важни инструкции за безопасност. Устройството е много леко и е с черно матово покритие. Видяхме какво има в кутията, а сега да го видим в действие. За целта ще свържим този камкордер с моя стрим. Имайте предвид, че за да работи всичко както трябва с камлинка, трябва да го свържете с USB тип 3, а ако го ползвате с удължител, той също трябва да бъде от тип 3. След като свързахме устройствата, просто трябва да добавим новата камера към стрима. Това става много лесно и бързо и няма нужда да теглите никакъв допълнителен софтуер. И ето как добавихме този старичък камкордер към моя стрим. Ако разполагате с по-добра камера, това със сигурност ще подобри ефекта ви и с зелен екран. Надявам се това видео ви е помогнало. Благодаря за отделеното време и приятно пазаруване!